Нашите специални пратеници в Украина, Стоян Георгиев и оператор Александър Осиченков. В вчерашния ден те бяха на места, където почти нямаше запазена сграда. Стояне, къде сте и какво се случва около вас? Здравей, намираме се отново на Майдана в Киев, но вчера прекарахме целия ден в Ирпен. Това е един град, който се намира на около 30 км от тук. Град или предградие. Нека си представим нещо като Банкия, аналог подобен. Отделен град, който е част от Киев. Град, който една голяма част от него е била превзета от руската армия по време на опита и на офанзивата и да стигне тук в Киев. Това, което видяхме, е наистина потресаващо, защото половината сгради, жилищни сгради също в този град са унищожени и не са негодни за обитаване вече. Това, което беше изключително потресаващо наистина е това, че е стреляно съвсем безразборно, очевидно по тези жилищни сгради, защото най-често или поне винаги, когато виждахме място, където има улица и тя завършва на Т-образно кръстовище и срещу нея има блок, сами разбирате, че това е доста по-удобно за танка, когато той се движи направо по улицата, просто да започне да стреля по блока. Нямаше блок, който се намира на такова място, така удобно за танка, който просто да не е изтърбушен целия от снарядите, които са изстрелвани, докато войниците са се придвижвали по улиците на този град. Срещахме се с хора, които са били принудени да погребват близките си на улицата, буквално пред къщите, където живеете или в дворовете си, защото по време на окупацията живота в това място е бил истински кошмар. Всъщност Ирпен, за разлика от Буча, където нашия екип ще бъде днес, е имал страхотна организация по евакуация на населението. 95% от населението на този град е било евакуирано на време и това е причината убитите да бъдат едва 300. Да, действително е абсурд да се каже едва 300, когато в един 60-хиляден град са убити 300 души. Но според кмета на града, с когато се срещахме вчера, убитите ще да бъдат хиляди в този град, ако действително не се е случила тази навременна евакуация. В Ирпен една част от града не е била превзета и всъщност не е била превзето самото кметство, което ни даде възможност да видим как изглежда от това място. Един много подреден, хубав и град, който е бил много предпочитано място за живеене, близо до Киев, предградие. Град, в който има всичко, но същевременно е спокоен с градинки, с улици, хубаво асфалтирани тротуари. И така имахме тази възможност да видим и как е изглеждал града преди той да бъде нападнат. Всичко, което видяхме вчера, или поне, разбира се, част от него, събрахме в следващото видео, което подготвихме с оператора Александър Осиченко. На първия етаж в този блок в предградието на Киев Ирпен е дома на Сергей Гаврилюк. Всъщност е бил допреди руската армия да влезе в Украина и да започне да разрушава града му. Не са стреляли отдалече. Насочили са оръдието на танка напред и са стреляли по жилищната сграда. Те са се забавлявали и са стреляли наляво надясно. Един снаряд е имало и за апартамента на втория етаж, където живеела жена с дъщеря си. Сега те са без дом. Бежанци в Европа. Какво сме направили на Русия? Защо дойдохте и разрушихте моя дом? Защо убихте моите съседи? Обаче руснаците одобряват това и се радват, че имало някаква победа. Не мога да разбера какво трябва да има в главата на тези руснаци, които се радват на това нещо. 50% от сградите в Ирпен са поразени, разказва ни кметът Александър Маркушин. Той лично ръководи отбраната на града. Руснаците му предложили подкуп, за да мине на тяхна страна. Пристигна СМС с заплаха и предложение едновременно. Уважаеми Александър, имате възможност да запазите своя живот и здраве, а може би да подобрите и материалното си състояние. Ако ви интересува това предложение, пратете отговор плюс. Срок на предложението 24 часа. Аз изпратих минус. И скоро пристигна второ съобщение. Ще ви разкъсаме на части, ми написаха. Помисли добре, ти си в списъците, това е твой избор. Но нас това няма да ни оплашат. Ирпин е силен. Руснаците стрелят не само по жилищни блокове, а и по колите с цивилни, напускащи града. На този плац са автомобилите на обикновени граждани, в някои от които имало и деца.
На 6-ти ние пътувахме с автомобил. Аз, шофьор и доброволец. Известният украински актьор Паша Ливин. Когато завихме от улица Университетска, започнаха да стрелят по колата ни. Шофьорът получи рана в главата. Аз държах телефон в ръцете си и той ме спаси, защото куршумът се вряза в облекалката на колата. Телефонът се взриви. Но Паша, за съжаление, той почина. Около 300 цивилни са убити в Ирпен, а бройката не е много по-голяма, само защото почти всички са евакуирани на време. 95% от хората напуснаха града. Не просто го напуснаха, ние го организирахме. Затова имаме само 300 загинали. Ако не бяхме направили евакуацията, загиналите щяха да са хиляди. В Ирпен живее голяма общност на хора, избягали от Донецк през 2014 година, когато започва войната в Източна Украйна. През 2022 отново са принудени да бягат от тези, които твърдят, че ги освобождават. Всичко тук се случи по абсолютно същия начин. Същото като в Донецк. Русия дойде да ни освобождава и разруши всичко. Останахме без работа. Имам усещане, че те не знаят, че не разбират, че ние цял живот събираме пари за кола, апартамент, а те идват, разрушават и заминават. Те бяха учудени, че тук има асфалтирани улици. Газаха хора с БТР-и. Преди да успеят да влязат и в самия Киев, руските танкове са унищожени от украинската армия. Такава е съдбата на част от дългата 64 км колона, която гледахме в продължение на седмици да настъпва към Киев от сателитни изображения. Тук тя е посрещната от украинската армия при влизане в столицата в северо-западните предградия. А някои от жителите на столицата са довели децата си сред разрушените танкове в предградията, за да им разкажат за героизма на украинската армия. Те разрушиха много градове и домове, причиниха много злини на Украина. Други изразяват своите патриотични чувства така. В нас прекрасна Украина и слава и воля. О, нам, браття, українці, усміхнулась доля. Вчера по същото време ви показахме една огромна опашка пред пощата, централната поща на Киев, но днес тя е още по-голяма. Вижте откъде тръгва. По тази улица даже завива и не виждам края, а в този край, след като завие към Майдана, стига чак до централния вход на пощата. Тези хора тук се редят за една уникална марка, която е в ограничен брой, 1 милион бройки на марката, по-известна като руски корабль и следващото нецензурно обращение към Русия. На тази марка е изобразен крайцера Москва, потопен от руската армия и руски войник, който показва нецензурен жест към кораба. Всички тези хора се радят за тази марка, за да я купат. 6 бройки може да бъде да получи един човек, така че всички те продължават да се радят, докато марката свърши. Очевидно, тя ще свърши много скоро и цената и тепърва ще се покачва. Това, което предстои в днешния ден на екипа ни, с което ще ви направим съпричастни по-късно. Ние ще бъдем в Буча, един град, в който може би положението е било най-тежко по време на окупацията, както и в Бородянка. Всичко това и нашите включвания очаквайте по-късно в емисиите на BTV новините. Стояне, благодарим ви. Пазете се. Следим с интерес всичко, което правите. Трябва да кажем, че там, където имало вакуум или съмнения, дали наистина е толкова жестоко това, което се случва в украинските градове, вие го запълвате с непоказвани кадри, с неразказвани истории. Наистина всичко това може да гледате специално и само в ефира на BTV. Стоян Георгиев, заедно с Александър Осиченко, остават в Украина и ще ви покажат местата, които са изключително тежко засегнати от ударите, които продължават вече почти 2 месеца. Очаквайте пък след минути ексклузивната среща на Светослав Иванов с външния министър на Украйна Дмитро Кулеба. Интервюто ще видите след малко.